23-годишно момиче е в критично състояние след тежка катастрофа. Гледате новините на TVN. Аз съм Николай Ангелов. Ето и акцентите от деня. Предложение да бъдат сформирани 6 маломерни паралелки в Добрич. Дават 850 000 лева за поддръжка на осветлението в Шумен. Годишно момиче от Добрич е в критично състояние след тежка катастрофа, станала днес по пътя Балчик-Добрич на около километър от отбивката за село Полковник Свещарово. Младата шофьорка се е ударила в крайпътно дърво, при което колата й се е разцепила на две. Момичето е в реанимация на командно дишане. Пострадалата е била сама в автомобила с бургаска регистрация. Според свидетели на инцидента, от най-близкото до катастрофата село Сенокос, колата е била в непрекъснато изпреварване с други две коли. При поредната маневра тя подава мигач и навлиза в насрещната празна лента, но автомобилът пред нея също дава ляв мигач за изпреварване на първия в колоната. Момичето е карало с не по-малко от 180 км в час, според очевидците, и затова е изгубило контрол над колата. Последвал жесток удар в крайпътно дърво в дясно на посоката и на движение, при което возилото се разцепва на две и помлени до неузнаваемост, частите му изхвърчат в полето. Хората, които стават преки свидетели на катастрофата, подават сигнал на телефон 112. На място пристигат екипи на спешна помощ и полицията. Пострадалата е отведена в Добричката болница в много тежко състояние. С черепно-мозъчна травма, тежка контузия на мозъка с кръвоизлив и счупен крак. Не се знае има ли поражение на шийни прешлени, защото момичето е спряло да диша и в момента е в реанимация на апаратна вентилация, съобщи завеждащият спешно отделение доктор Бисер Ботев. От полицията казаха, че експерти ще изясняват ситуацията, довела до трагичния инцидент. Окръжен съд Добрич даде ход на наказателното дело за транспортното происшествие с загинал. Подсъдим по него общинският съветник от Добрич Атанас Атанасов, срещу когото е повдигнато обвинение за това, че на 1 юли 2015 е нарушил правилата за движение по пътищата и е предизвикал по непредпазливо смъртта на 73-годишен велосипедист от Добрич. Подсъдимият не се призна за виновен и заяви, че ще даде обяснение пред съда на по-късен етап от процеса. Според обвинителния акт, автомобилът се движал по булевард Добруджа в посока от квартал Рилци към Добрич, като происшествието е станало непосредствено след навлизането в града и преди Т-образното кръстовище. По същото време по улица Хан Тервел в посока към същото кръстовище по път без предимство се движил пострадалият велосипедист. След като подсъдимият забелязал колоездача, който пресичал от дясно на ляво булеварда, предприел свиване на волана за управление наляво, но не успял да предотврати происшествието. След инцидента той незабавно подал сигнал на телефон 112. В днешното първо заседание по делото бяха разпитани четирима свидетели. Следващото е насрочено за 5 октомври, когато ще бъдат разпитани вещите лица, изготвили комплексна съдебно-медицинска тройна и петорна автотехническа експертиза. Великотърновският апелативен съд намали присъдата на Филип Михайлов, който уби две деца на пътя край село Лесидрен. Тя е намалена от 8 на 6 години и половина лишаване от свобода. Съставата съда намира, че определените и наложени наказания на подсъдимия са явно несправедливи, тъй като очевидно не съответстват на смекчаващите обстоятелства и целите, като са несъразмерно тежки. Предвид ниската обществена опасност на подсъдимия, съдът счита, че наказанието следва да бъде намалено, пише в мотивите на съда. Решението подлежи на обжалване пред Върховния касационен съд. Овощари от Силистренско са принудени да внасят работна ръка от други райони на страната. По селата няма хора или ако има, не им се работило, казват стопаните. От години Димитричка Търпанова внася цели семейства от района на Сливен, за да берат по градините. Нейни колеги също използвали работна ръка от Южна България. Преди идваха само за кайси, сега дойдоха още за прибирането на черешовата реколта, очакваме да приберат кайсията и сливата като цяло. Семейство Недеви обработва 300 декара кайси. Трудно намират работна ръка. Правили са проучвания дори в бюрата по труда. Ние вече се принуждаваме да търсим всякакви хора, но част от тях просто не могат да изпълняват задълженията си. Идват хора, които те цяла седмица трябва да ги обучаваме как трябва да събере кайсия, коя е озряла, коя е зелена. Нали, останаха просто хора, които може би нямат трудови навици. Бирджан Мерал и Сезгин са от разградското село Звънарци. Тук са от близо месец. Приятно ми е да бира, харесвам. Искам да бира смирак. Само да има кайси. Бяхме без работа и чухме, че има работа и дойдохме да работим. 35 понякога, понякога 40, така. Направила съм и хубави пари.
Доволна съм. А, да, да, помага ни за бюджета, да. Работа има, обаче към не иска да работят, значи са мързеливи. Производителите твърдят, че добри пари могат да се изкарат, стига на хората да им се работи. Зърнопроизводителите в Добричко масово отказват да застраховат продукцията си. 7600 декара са посевите с напълно унищожена от студа рапица в областта. Застрахователните компании обаче не признават констативните протоколи на експертите от областна дирекция земеделие и не искат да изплащат обезщетение за пропадналите площи. Жътвата на рапица в Добрички регион е пред приключване. Прибрани са 74% от засетите с маслодайната култура, общо 170 000 декара. Средният добив е 290 кг от декар. Производството е по-малко от миналата година и заради измръзване на част от посевите. Все по-малко стопани обаче застраховат продукцията си заради нелоялното отношение на застрахователите. Винаги сме застраховали, но няма смисъл. Измръзнала рапицата. Всичко, направени протоколите за измръзване на рапицата, става въпрос при нас за 50 или 100 декара, а имаше колеги в Балчишки район, където по 500, половината, по 1000 декара и така нататък измръзва. Застрахователите идват на контрапроверка и заявяват, че рапицата не е измръзнала, затова няма да плащат за загубите. Нито една площ, нито един декар тази година няма да застрахова. Дали градушки ще бъде, дали студове, няма смисъл. Стопаните са скептични за изграждането на площадки за борба с градушките, въпреки че в Североизточна България няма нито една, а са необходими. Трябва да има такива площадки да се изградят. Имаше и такава инициатива. Искаха някакви средства да съберат. Тук в Добрич имаше един господин, който идва при нас няколко пъти, да направят проект и да го внесат в Министерство за одобрение. Не стигнаха до никъде. Както винаги се получава, ние просто с резерви сме, защото се вземат едни пари, се направи площадка и никой няма да ги види тия пари къде ще бъдат. Фамилия Алексиеви са едни от последните мохикани, които вече няма да застраховат посевите си от 30 000 декара и ще разчитат на собствените си сили при неблагоприятни климатични условия. Да бъдат сформирани 6 маломерни паралелки в 5 добрички училища. Това ще реши на предстоящата сесия Общинския съвет на Добрич. Директори на 5 добрички училища искат сформиране на маломерни паралелки. Две са причините, които налагат това, обясни заместник кметът доктор Емилия Баева. Негативните демографски процеси и наредбата, която казва какъв най-малък брой ученици може да има в една паралелка, се налага да има маломерни паралелки. Наредбата определя по-скоро, че минималният брой ученици трябва да е 10. Т.е. под 10 ученици няма как въобще да съществува паралелка. Общинския съвет на Добрич ще реши на 25 юли дали ще има маломерни паралелки в основно училище Никол Вапцаров, Йордан Йовков, Христо Смирненски, спортно училище и средно училище Димитър Талев. Имаме информация за още няколко училища. Ще ги изброя. Това е математическа гимназия, една паралелка информатика, математически профил, в средно училище Свети Кирил и Методи, икономическо развитие, Климент Охридски, български танци, ветеринарната гимназия ветеринарен техник и аграрната гимназия фермери техник на селскостопанската техника. За тях обаче ще стане ясно в края на този месец след приключване на записванията от трето класиране на кандидат гимназистите. Обявена е обществена поръчка за поддръжка на уличното осветление в община Шумен. Срокът на договора ще е 3 години, а максималната стойност 850 000 лева без ДДС. Осветителните тела на територията на община Шумен са около 9100. Те са разположени в града, в квартал Мътница, квартал Макак, квартал Дивдядово и 25-те населени места от селищната система на общината. Фирмата, която спечели поръчката, ще трябва да извършва строителни и монтажни работи по поддръжката и ремонт на тези осветителни тела. Максималният финансов ресурс за услугата е 850 000 лева без ДДС. Срокът за подаване на документи за участие в поръчката е до 1 август, а офертите ще бъдат отворени на следващия ден. Обединената школа по изкуствата Анастас Стоянов в Шумен да се влее в Центъра за подкрепа на личностното развитие Обединен детски комплекс. Това предлага кметската администрация в докладна записка до Общинския съвет. Как беше прието предложението, вижте.
В мотивите за сливането на двете звена е посочено, че те осъществяват сходни дейности за развитие на способностите на децата в областта на изкуствата, науката и технологиите. И двете структури са общински и получават финансиране от местния бюджет и осъществяват дейностите си срещу заплащане на такси. В докладната записка се казва, че преподавателите в Обединената школа по изкуства нямат статут на учители, а чрез прехвърлянето им в ОДК ще получат такъв. Предложението обаче повдигна въпроси, представени от директора на школата по изкуства Надежда Милева. Господин Косов не можа да ни даде ясни гаранции, че същността на нашата работа в груповите ни форми, по балет и по солфеж ще може да бъде запазена. Остава открит въпроса, че ще има колеги, които ще се загубят работата или ще трябва да работят на половин работен ден. Според администрацията, основните дейности на школата ще продължат да се осъществяват на същото място, а преподавателите и по-голямата част от непедагогическия персонал ще запазят щатните си работни места. Така както се провеждат досега занятията, по същия начин ще се провеждат и в бъдеще. Не гаранция. Аз и колегите ми вчера го споделихме 15 пъти. Както си формирате учебната работа сега, така ще я формирате и след това. Защото години наред идеята беше... Натиска беше от работещите в школата, защо не получаваме същите пари като учителите? Ми защото не работите като учителите. Сега ще работите както в училище, както в детския комплекс и ще получавате същите пари. С докладната записка се предлага още към новата обединена структура да преминат логопедите и психолозите, които работят в детските градини в община Шумен. Българо-румънски проект за насърчаване мобилността на труда в двете държави беше представен в Велико Търново. Той е по европейската програма Интеррег Румъния-България, а бюджетът е над 500 000 евро. Програмният период за изпълнение е 2 години, като крайният срок е пролетта на 2019 година. Проектът беше представен от Българската стопанска камера и румънските им партньори. Основната цел на проекта е да насърчи мобилността на труда в ключови икономически сектори в областта на трансграничното сътрудничество, чрез създаване на условия за баланс между търсенето и предлагането на пазара на труда. Проектът обхваща 4 области от България и 4 от Румъния. Нашата амбиция и желание е да създадем един пилотен инструмент, който да даде възможност на всеки работодател да опише и да опише своите изисквания към работната сила, за която той предлага работни места и не може да намери на нашия пазар. В резултат на първоначалната аналитична дейност са определени 5 икономически сектора, характерни за областите, които проектът обхваща. Това е сектор селско-горско-рибно стопанство, преработваща промишленост, строителство, транспорт и естествено туризъм, хотелиерство и ресторантьорство. Очакваният ефект от реализацията е да се създадат условия за устойчиви работни места, кариерно развитие и повече възможности за трудова заетост, както и да се насърчи трудовата мобилност. 215 изпълнители, танцови и музикални ансамбли от 4 континента ще вземат участие в 12-то юбилейно издание на Международния фолклорен фестивал в Велико Търново. От 22 до 29 юли на сцената на Летния театър в парк Марно поле ще излязат групи от Аржентина, Грузия, Египет, Колумбия, остров Маврици, Перу, Сърбия, Чили и 4 български фолклорни формации. Официалното откриване на емблематичния за старата столица фестивал е на 22 юли от 18:30, когато над 200 участници ще дефилират по главната улица, а малко по-късно те ще се отправят към сцената на Летния театър. Тази година предвиждаме да организираме 25 концерта, 8 тук в Летния театър за жители и гости на Велико Търново и останалите изнесени концерти в градове като Дряново, Трявна, Поморие, Ловеч, Казанлък, Добрич и други. Сред съпътстващите събития в програмата са международна научна конференция, посветена на нематериалното културно наследство, кулинарни вечери и арт-пленер с млади художници. Акцент в тази годишната програма на събитието е изложба с снимки, картини, сувенири и подаръци, които представят фестивала и неговите издания през годините. Международният фолклорен фестивал е най-мащабното събитие от този род на Балканите. За изминалите 19 години на сцените на фестивала са се представили
представили 249 ансамбъла от 106 страни от 5 континента, както и 211 състава от цяла България. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.